Здравей, България! Палатки срещу палатки. На това сме свидетели последните дни в центъра на София. Срещу палатките на протестиращите отдавна майки на деца с увреждания се появиха и други палатки. На хора с увреждания пак. Майя Стоицова, майка на дете с увреждане. Добро утро и добре дошли. Веска Събева, председател на Асоциацията на родители на деца с епилепсия. Майка на дете с увреждания. 36. И пак майка на дете с увреждания. Да, защо има палатки? Имате и вие, и вие. Ама са едни срещу други, а не заедно. Да. Всъщност са едни до други в момента разположени. Като протест за... и контрапротест. Да, за жалост така... С провокации, с обидни реплики помежду ви. Тук в студиото не. Да. Това, което е обидно е, че всъщност станахме родители срещу родители. Черни тениски срещу бели тениски. И, как да кажа, различни искания в една и съща посока. И това, което основно ни разделя, е националната представителност на организациите, на които и госпожа Събева. Защо? Ако някои предложения ваши, властта се съобрази с тях, те ще ощетят ли другите хора, които са представлявани от национално представените организации за хора с увреждане или обратно? Ако вашия закон общия бъде прият, той ще ощети ли тях? Не разбирам какво делите. Не, няма да се ощети никого. По принцип национално представителните организации представляват една добра представителна извадка на хората с увреждания в България, включително и родители на деца с увреждания. Това е механизъм, който е в Европейския съюз, който е в щатите. Трябва да има механизъм, по който държавата да комуникира с хората с увреждане. Не може всеки един човек... Тоест битката, кой да ги представлява? Дали ти организации, аз които... Не го разбирам, че точно е така. Има такава артикулация в публичното пространство, че ние сме някакви кръци, които нищо не работим и нищо не правиме. Категорично заявявам, че това е не само наистина, това е една огромна лъжа. Аз като родител... Имаше критики за ефективността на ти организации. Ами ефективността и дали са субсидирани пък с малка ефективност. Ами не е точно така, защото човек не е при нас, не е в самата дейност на организацията. Когато влезе и види отвътре, включително на някои от родителите, които са на протеста, нашата организация е помагала. Така че... Въпросът е, че ние извадихме доста неща в публичното пространство, които показват и обратното на това, което госпожа Събева говори, че има доста неефективно разходвани средства в тия организации. Това е, което дразни пък палатковия черен фронт. И ние искаме, в крайна сметка, нещата да са ясни, да се покажат, да видим, нали, какво се прави, как се прави от тия организации. И тогава, може би, всички ще видят ефективни или неефективни са на практика, защото оттам произлиза напрежението между нас. Реформа искаме и двете палатки. И черната, и бялата. Аз просто само не мога да разбера защо облякохте белите тениски при положение, че положението е черно. Може би точно заради идеята за контрапротеста, но ние всички искаме голяма реформа в социалната сфера. Това е... Аз не мисля, че с черни мисли, черна тениска и с черни обвинения можем да постигнем каквато и да било реформа. По принцип, много по-лесно е човек да бъде по-лош, по-агресивен, по-трудно е да бъде по-добър и да дава конструктивни предложения. Такова е моето мислене. Не съм съгласна с вас, че в публичното пространство не можете да намерите ефективността на нашата организация. Ние се отчитаме пред 22 институции. Значи, ако тези институции не са намерили нещо, за което те да кажат, че ние не сме си свършили работата, не може да излезе човек, който не е в самата система, не е бил с нас и не е работил при нас, за да види как се случват нещата. Но злоупотребите са факт. Ма няма злоупотреби. Ами не може 200 и колко члена имаше Център за психологически няма изследване. Няма такова нещо. 250 хиляди. Не е просто вярно. Откъде е тази член? И това вярно. Са документите. Не е вярно. Погледнете да в техния отчет за 2015 година. 2643 члена. Кой ги извади тези 240 хиляди? Не ми е ясно. Ако хората с психични заболявания са 240 хиляди... И тогава те работят... много зле за държавата. Не, ни, да. Те работят за тези хора, променяйки политиката. Можеш да кажеш, че променяйки политиката, ти работиш за всички хора, които са в това положение. Кой да води дружината ли, спора, субсидиите ли? Знаете ли, много, да. Така става много лесно за властта да си избере кое да изпълни, кое да не изпълни с аргумента. Ами те не знаят какво искат и се наслагва в
пространството е един объркан истеричен образ на едни жени, които са много нещастни, обаче, те са много объркани. Разберете ги. Разбирате ли, ставате лесни за пробиване пред вашите приисканията, при сблъсъка с властта. Това ще го преодолете ли по някакъв начин или вече не е възможно и вие сте категорично на мнение, че те не ви представляват, не защитават вашите интереси и са неефективни и обратно, че вие гледате само вашия интерес, а не общия брой на хора с увреждания глобално, защото има и хора, които смятат, че са необхванати от вашите искания. Факт е, че сме 2018 година, това няколко пъти вече го казвам, 2012 е приета конвенцията. Вие кажете сами за 6 години, национално представителните какво направиха по въпроса за законите. Почва министъра да обяснява, ама ние работим по този закон, после работим по другия закон. Къде са след 6 години тия закони, които вече трябваше да са факт? Много и за които, ако не министъра ли или просто министъра, който и да е, той не дава? Вижте, няма как да насим, да го помислиме, че след като получават държавна субсидия, е нормално да се движат с темпото на министъра на труда и социалната политика и на всички, които какъв е наистина чужди опит? Има ли начин да не са зависими от държавата с субсидии държавни? Разбира се, че има начин. Могат ли да, когато някой издържа някого по някакъв начин, може да го подчини? Не. Да го укроти, да го успокои? Не, категорично не. Искам да ви кажа, че чужди опит е точно такъв. В Финландия за такава организация като нашата се дават 1 200 000 евро. Не искам да сравнявам субсидията, която нашата организация получава, 52 000 за цялата година, за цялата страна, защото ние не представляваме София, ние представляваме Благоевград и Стара Загора и Пловдив. На финала как ще продължат вашите действия? Имаше заявка, мисля, че думичката беше в последния работен ден на парламента, започваме брутални протести. Ами ние вече сме обявили в публичното пространство, че на 30 излизаме на протест в 5 часа. То се оказа, че не е последния работен ден. Те ще излязат доста по-рано. Еднократно ли ще е това или поредица от протест? Ами ние продължаваме да се надяваме, че нещо ще се свърши все пак и очакваме министъра да ни даде в момента в писмен вариант новите неща, които са направили в закона за хората с увреждания. Така че... Вашия протест срещу кого е? Срещу тях или срещу министъра? Палатките? Нашия протест е за... Даже не е протест. Нашето е шествие. Нашето е показване на нашата визия, че всички хора с увреждания имат право на живот. Не само тези, които са най-тежко болните, не само тези семейства, които се грижат за такива деца, което е най-тежкото е наистина, защото категорично мога да ви кажа, 36 години отглеждам такъв син. От този закон, от всички тези неща, нашето семейство ще бъде облагодетелствано. Но аз представлявам и хора, които имат и малък процент и имат същата нужда от подкрепа и тяхното развитие, както и моя си. Но нашата битка е същата. Ние също искаме да не бъде ощетена нито една част от хората с увреждания. Благодаря ви. Ще следим тази ситуация. Благодаря. В момента майки срещу майки, за съжаление. За съжаление. За съжаление огромно. Чакаме развитие, чакаме помощ. Наистина такава помощ, която да достигне до тези, до които се нуждаят, според потребностите. Точно така. Индивидуални потребности. Е задължение, а не просто някакво подаяние на държавата. Благодаря ви много. Продължаваме с новините.